И аз ще снимам, да знаеш. Ще правим до 103 години. Аз казвам, че не съм добре. Се ма греша, тъй като му греша. Само искам да харесваме. Абе, стига си ме обиждала, бе. Аз стига, бе. Какво съм да направила? Много си добри, каквото направила. Добринка си. Да говори се против мен. Рождение е Се ден. против мен. Айде, Добринки. Айде, духай свещичките. Духай. Добринки. Ама не там, духай, наведи се. Наведи се и духай. Хайде, не карайте. Виж, че е мъчение. Моят телефон. Тука духай. Духай! Запазете. Духай! Духай! Силно, бе. Духай свещи. Тега се време. Браво! Айде, още 20-30 години торти ще правим. Не го причам, не го причам. Я съдя. Тя се плаши. Тя се плаши. Блещи. Тук не мога да видя. Я чакай, аз да ги снимам. Успявам, че са 83. Тази ми хареса. Точно не обичам да ме снимаш. Газовина, гледай! Газовина!